художествена галерия Станислав Доспевски Пазарджик се открие изложба под надслов 85 години от рождението на Ненко Токмакчиев. Изложбата включва 34 акварелни творби, собственост на художествена галерия Петко Задгорски Бургас и 6 акварела на автор от фонда на Пазарджишката галерия. Ненко Токмакчиев е роден през април 31 година в град Айтос. Картини на художника са собственост на почти всички художествени галерии в страната. Негови творби се намират в частни колекции в България, Европа и държави от арабския свят. Бил е директор на окръжна художествена галерия в Бургас. През тези години полагал големи усилия за събирането на колекцията икони от Странджанския регион, както и за постоянното обогатяване на фонда на галерията със съвременно българско изкуство. Цялостното творчество и обществена дейност на Ненко Токмакчиев са трайно свързани с град Бургас. Морето е основната тема в неговото творчество. През 1957 година завършва специалност театрална живопис в Художествената академия. След това до 1959 година работи като художник на драматичния театър Константин Кисимов във Велико Търново, а от 1959 до 1961 година във Видинския драматичен театър. След 61-ва година Токмакчиев продължава развитието си като живописец и 5 години по-късно прави първата си изложба в град Айтос. Прави предимно пейзажи, композиции и портрети, като предпочита акварела. Значими цикли в творчеството му са Пристанища, Корида и Съединението на България. За многостранната си културна и обществена дейност е награждаван с множество държавни отличия и награди.